Здравейте! Добър вечер! Ще гледаме, сме сравнително бързи. Дано се включим в 5 минути. Благодаря. Първо, ние сме отбор майняци. Те. Ние. Да, те и ние. Малко те първо бяха кореняци, сега майняци. Нещо виждам тук, нарочно ни подредихте накрая. Общо взето всички презентатори минаха и ми взеха всички лафове, дето аз нямаше така иначе да се сетя. Ние като цяло преди да дойдем на джама, сформирахме се преди джама и имахме една единствена идея на отбора, понеже знаехме кои ще сме, да направим нещо, което по принцип в настолните игри, настолна е нашата игра, първо да кажа, е нещо апокрифно, а именно да сложиш приложение в настолна игра. Това по принцип в board game средите е малко апокрифно, не се харесва много. Или поне не се харесваше до последните 2-3 години. Мисля, че това успяхме. Апа реално е в центъра на цялото нещо. Но първо, това, по-важното от това е именно кои сме ние. Това сме аз, Пламен, някой ми викат папи, не знам що. Жоро, Криси, Борислав, Ане и Тошето. Ние имаме малко програмисти, но пък вместо на столна игра направихме нещо средно между двете. Вземеха доброто от двата свята. Какво ни е това, което е системата, къде са корените? Ами то малко се вижда. И ние сме дървета и по основата на... А това за това, че ние сме дървета, се вижда и в презентацията, нали? Да, горе-долу толкова. Относно играта, играта е кооперативна. Ние сме дървета, повтарям, пак ще повторя и по третия, които общо взето пазим голямото дърво, малки дървета пазят голямото дърво от големия луд братвар, както аз му казах на всичките плейтестове. Не знам, защо не мога да запомня тази дума. Играта е кооперативна, дървото ни казва къде е този ложко, който обикаля напред-назад и само ни пречи. Също така това дърво, то постоянно иска нещо от нас, някакви ресурси да събираме. Пък нас ни мързи. И още дето ходим там, местим се с едно, колкото да има, няма, и взимаме по две карти там, ресурси, ала-бала. И стои се ни пречи. Но, както казах, апа е много умен, AI-а, арта също е, както е популярно, AI-ски, т.е. нищо наше. Нямаше бюджет за художници. Той за AI нямаше бюджет. Но пък се справихме много добре, според мен. Браво на всички. Нещо важно, което да не пропусна, освен че искахме да е комбинация между ап и board game, се целяхме да има малко наброй компоненти като материали, т.е. именно са само апа, пластмаса и board с карти, т.е. три вида компоненти, хартия, пластмаса и софтуер. Също така софтуер е мултилингъл, т.е. дуолингъл, т.е. имаме и българска версия на апа и английска, която се сменя с един бутон. Easy. Може нещо друго да разкажете, аз малко ми приключиха нещата, някой сеща ли са нещо да разкаже. Може да пуснем видеото, имаме едно видео, да, помощ. Don't be suspicious, help. Но да ми идвахте видео. Презентацията ли? Не стана в презентацията. Сложихме някаква картинка за всеки случай. Трябва да е в папката, ако някой го е сложил. Нямам, но може би тук някъде имате видео. Може би. Това ли е? Това е. Ето как работи. Намаляш си, увеличаваш си сложността. Апа ти казва кое къде е. Общо взето като за умни хора. Моля?
Здравейте, много накратко. Играта представлява защита на мистичното дърво. Това е дърво Орако. Съответно, ние сме дървета хора, които нашата цяло е да предпазим дървото от поуделя Lumberjack, като за целта трябва да обиколим полето и да съберем ресурси, с което да помогнем на дървото. Четири рунда, край на играта, печелим. Йей! Те хората играха играта, аз не знам защо имам нужда да обяснявам.